Христос воскресе! Наистина ли? В основата на Велик ден стои едно твърдение. Христос умира и възкръсва. И точно тук е проблемът. Мъртвите не се връщат. Затова въпросът е, дали това изобщо е истина? Нека изправим празният гроб на съд. Пред теб са 3 основни факта. Първо, Исус наистина умря. Римляни са знаели как да убият. Тук няма грешка. Второ, гробът е празен. И това е решаващо. Ако тялото беше там, враговете на Христос щяха просто да го покажат. И всичко приключва. Няма християнство, няма църква, няма Великден. Но тяло няма. Трето. Учениците в петък оплашени, скрити, а в неделя изведнъж смели. Започват да говорят открито и много от тях плащат цена за това. Гонения, затвор, дори смърт. Хора не умират за нещо, което знаят, че е лъжа. Ти си съдията. Какво обяснява всичко това? Измама? Грешка? Или нещо, което наистина се е случило? Ако Исус е възкръснал, тогава смъртът не е краят. Исус Христос казва: Аз съм възкресението и животът. Който вярва в мене, ако и да умре, ще живее. Ако наистина е възкръснал, това засяга и теб. Този Велик ден не просто празнувай. Помисли. Каква е твоята присъда за празния гроб? Защото ако Исус е възкръснал, това променя всичко. Христос воскресе! Харесайте видеото и се абонирайте за канала ни.